Здравейте, момчета! Здрасти. Здрасти. Един проблем ни е събрал. Проблема с замърсената планета. Нали така, Елен? Да. Какво се случва от това замърсяване? Ами, от замърсяването ни се случва нашата планета да е по-нагрята и по-нагрята. Точно така. А как Точно така. става това? От пластмасовите отпадъци? Да. Какво се случва с тях? Ами, те отиват в реката, Да. океана. Във водите, Да. И в почвата също. В горите и в където природата, навсякъде, да. Мгм. И после какво става с тях? Ами, те се разделят на малки частички Да. и така, Когато ги пече слънцето, когато ги пече слънцето, те умират, животните, защото те ги ядат и тогава, примерно, аз ги ям и така се разболяваме и можем да умрем. Ами, Да, общо така е. взето, да, когато се разгради тази пластмаса на мънички частички, от една страна, ако тя е в океаните, реките и моретата, те се презатоплят, защото не могат да отделят топлината от ядрото на Земята, но и Слънцето, когато ги затопля, те допълнително затоплят водата. А когато са в почвата, животните, те отравят почвата, унищожават я, с което плодовете и зеленчуци също са отровени. Отравят и разните животинки, които ги лапват, ядат или просто живеят сред тази замърсена почва. И затова пластмасата е много голям проблем, ама виж колко много неща тук само вкъщи са направени от пластмаса, примерно тези прозорци. Ако не са направени от пластмаса, от какво друго можем да ги направим? Ами, от дърва или... дърво. От дърво, да. Можем от дърво, Дърво или от можем от метал. метал, да. Обаче, можем ли всичко да направим от дърво? Ами, не. Дай Примерно, пример. телефона, компютъра, Да, представяш дървен компютър. дистанционното. Или дървено дистанционно. Да. Добре, значи все пак на нас пластмасата ни е необходима, защото иначе най-вероятно ще изсечем всичките гори и все пак дървесината и металът също са ограничени и са част от природата. Тоест, за да ни я унищожим по друг начин, като изсечем всички гори, за да си направим всичко от дърво, ние трябва да използваме, но как хем да я използваме пластмасата, хем да не замърсяваме с нея? Нали, имаш ли някакъв съвет по въпроса? Какво можем да направим? Ами,